Дай на задното губане. Чакай! Стой така. Няма задното. Върти пълен дясен, бе. Върти пълен дясен и включвай на първа вече ще излезеш. Да. Бавничко. Чакай тук да сложим пак платно. Чакай платно, всичко. Мале, леко е там на първо ще излезе. Чакай малко, ляв. Изправи, дай, още малко, дай. Тук ще свине, дай тук ще свине. Сега там наляво. Ляво. Тук ще свине. Няма да влизаме наляво. Стоп, чакай. Давай. Няма да влезем, давай. Леко, ляво дай, ляво, не дай върти, ляво. Нататък, да, дай. Само, давай. Надясно. Дай надясно, давай.